На 26 май беше абитуренският ни бал. Но далеч преди да мислим за рокли и прически, преди дори да знаем къде ще продължим образованието си, ние се замислихме за бъдещето на природата. Буквално. И така на 17 години направихме първия си стартъп. Отопление от утайка на кафе и дървесни стърготини. Да, ние сме Кафеко, най-добрата учебна компания на Junior Achievement България за 2021 година по програма за ученически стартъпи. Когато говорим за рискове, за мен има още един важен риск. И това е риск от загуба на доверие в зеления преход. Това е крайно опасно. И ние трябва да елиминираме всички сигнали към европейските граждани, които водят в посока загуба на доверие. Веднага ще дам пакета мобилност. Какво означава да се призовават непрекъснато държавите членки, европейските граждани, че трябва да правим жертви в името на тази наистина красива, необходима идея, зеленият преход, да правим пълна оптимизация на нашите икономики и социални дейности, изцяло насочени в тази посока, в същото време да създаваме условия за капотаж и да връщаме с празни курсове камионите на държавите членки в страната на регистрация с празни курсове. Ами нали, те замърсяват околната среда за нищо. Може би нашите зрители не знаят, но вие тази година бяхте абитуриентки, но преди това стартирахте ваш собствен проект Каф Еко. Разкажете ни за него, как се стигна до него. Вие имате награда, това е един конкурс, но оставям на вас по-подробно да ни разкажете за какво става дума. Ами Кафеко всъщност е нашата учебна компания и тя се състои в това. Ние създаваме отопление, екотрупчета за отопление, направени от утайка от кафе и дървесни стърготини. Тоест само от остатъчни материали. И всъщност нашия продукт е по-калоричен от дървесината и в същото време не замърсява толкова околната среда.